Стотици погребения белязаха вторите 10 години на прехода. Приватизацията на държавните пари, канали, контакти и територии остави рани. Някои успяха да реализират и демонстрират българската мечта. Обикновено за кратко. Бившият милиционер Емил Кюлев, чийто баща е бил сред най-добрите криминалисти по убийствата, е пример за нелогичен възход, надценени възможности и тъжен край. Кюлев става банкер, консултант и собственик на вестници още в началото на 90-те. Когато през 2005 година живота му приключва, бившият милиционер се води втори по богатство у нас и е икономически съветник на президента Георги Първанов. Две години преди това в сърцето е оцелен друг мъж, белязал и белязан от прехода – Илия Павлов. Обиждам се от думите, които чух, че бизнесът или държавата е бандитска. Тя е бандитска по две причини. Първо, защото ние направихме такава и трябва сега да я поправиме. И втората причина е, че определено конкуренцията пък желая да е такава, защото по-лесно се продават активи. Ние бяхме и приятели. Явно бъркаме някъде и засягаме интереси, които завършват и по този начин, за голямо съжаление. Бизнесът в преходния етап винаги във всяка страна носи рискове. Илия Павлов е мъртъв, но шофьорите му са живи. Димитър Джамов преживя атентат, предполага се, че един друг човек си отиде вместо него по грешка. И днес Джамов кметува в Пазарджишко село. Младен Михалев Маджо също отдавна не е шофьор на никого. Той е сред малкото живи, здрави и свободни лидери на противоречивия преход. След като София преживя блокада заради явяването на Маджо в съда като свидетел по убийството на бай Миле, вътрешният министър Румен Петков остана в историята с вица, че МВР означава Маджо вика Румен. Като точка за Маджо се брои делото срещу маргините. Те бяха съдени като поръчители на подготовка на няколко атентата. На Иван Тодоров Доктора, сочен за най-влиятелния български контрабандист на цигари в Европа, на дипломата и разузнавач Любен Гоцев, свързван с създаването на групировките, и на Никола Дамянов, по-неизвестна, но също влиятелна фигура от соца, работеща за ТИМ. Като някакъв евентуален мотив беше така измислено ваша връзка по-близка с Младен Михалев? Познавал съм го този човек. Истина е това, че съм го познавал на Годрич. Но това да има причина за такова нещо ми е изненада. Ако те имат някакви проблеми, то вероятно са между тях. Вие бил ли сте съветник на Младен Михалев? Защото на журналистите. Никъде не е доказано, никъде няма такова нещо. Нещата са така трансформирани. Така са се избелили, да ги наречем. И както колегата каза, Ашко съм много добре се организира. Маргините бяха оправдани. Доктора убит, докато братята са в ареста, а Никола Дамянов почина от естествена смърт. Но преди това интриги докараха Сикивис до самоунищожение. А МВР отброяваше поредния паднал. С Фатик си отиде цяла епоха в износа на синтетични наркотици за арабския свят. Бомба взриви сърцето на СИК и отнесе Стоил Славов. Ними полицаи убиха бай Миле. От апартамент на депутат от НДСВ отстреляха Димата Руснака. Свещеници разстреляха най-приближение на Златко баретата. Георги Илиев падна, когато се чувстваше най-сигурен. Наследниците му са зад граница. Но покрай митовете и легендите за прехода се заговори за кукловодите от Монтерей. Изкръсника са не случайно. Всеки такива фантазии, че тук се събираме и кроим заговори, са толкова далеч от истината. Вие как бихте обрисували вашия приятелски кръг? Познавам много хора. Нямам никакви задръжки да бъда в известна степен на приятелство с който и да е. Просто аз съм известен с това, че на скамейката за кандидати за приятели винаги има чакащи хора. Ерата на публичните разстрели на лицата от прехода отмина и с влизането на България в Европейския съюз убийствата станаха различни. Дойде ред на отстрели с вкус на проекти, общински имоти, заменки, европари и неизпълнени ангажименти. Отвличанията се наложиха като доходоносен бизнес и белязаха своя пик през 2009.
Групата на наглите вече е в ръцете на съда. Но съда няма да отсъди дали писателя Георги Стоев е лъгал в книгите си, защото вече е мъртъв. Живите и свободни момчета на десетилетието не са много. Маргините, Маджо, Брендо, Галевите. Всички те са свързвани с пране на пари, наркотици, връзки с политици и убийства. Старото поколение май си отива вече. Мисля, старото поколение според мен беше изгодно на сегашните политици, защото тогава политиците бяха бедни. И тогава трябваше старото поколение да могат да натрупат някакъв капитал покрай тях, нали, все пак сила, хора, които разполагат с пари. Виждаш ли, че са политици, че са богати. Как ставаш фактор? Създаваш партия, лъжиш хората, отиваш в парламента, ставаш богат, ставаш вътрешен министър, ставаш министър-председател, ставаш президент. Братя Галеви опитаха и частично успяха да наложат нова формула, да излязат от ролята на момчета в сянка и да реализират материалната си власт в политиката. Значи за това, че правиш някакво сдружение, да върви един град напред и се опитваш да доставиш на хората някакви неща, които не могат да ползват към момента. Ако това значи се владее града, да, опитваме малко... се да го владеем по този начин града. Едва ли не. Иска ние заместваме институциите. И докато групировките се разпадаха, парите не изчезваха, само сменяха своите временни притежатели, смъртта показа, че не подбира. Убийството на сестрите Белнейски до днес остава една от мистериите на десетилетието. Въпреки че има обвиняем, съучастника му е неизвестен, а мотива за сега не е ясен. И децата се промениха. Те показаха дефектите на прехода най-ясно. Докато родителите им убиваха за пари, те се събличаха пред учителски кабинети на бас. Докато възрастните се нараняваха с киселина, те се заливаха с изпражнения. Докато родителите се биеха помежду си от завист, някои деца стигнаха до край. Убиха, разчлениха, заробиха приятелите си. Следващото десетилетие принадлежи на тези деца. Психолозите казват, че пораженията за поколението на 90-те са като след война. И не могат да бъдат забравени преди да бъдат изстрадани.